Was kommt da auch? Nee, wist je al wat je... Браво, шесть раз, не снимай топ. Шесть. Семь, шесть. Давай, хулигана, семь. Последните три минути няма какво да гледаме. Бахте, брател си вътре. Тъй, 7-7. Да. А, не. А, не,
Окей. Каква работа имаш тук? И как тегля винаги по правата? Ама, да. И казах аз, тук мога да я стигна. Дивам на горе. Не, аз съм те. Чакай малко, че. Идаш, Алекс. Чертаха някаква топка и са така. 8-9, дай повтарям и повтарям. Че отскочи и направи магия. Едно е, трябва да режим доста. Ай. Режим само, когато се играй. Да. Аз обърках нещата, когато сигурна точка за гейма ние разиграх правилно. Не, бе, тя беше много добра, ама. Не е добра. Как се объркаха нещата, имаме камера. Беше мастатура. Има... Аз се давах съвсем думия. Да, ми това.
Да излезем от корта. Е, очаквам да се заветам. Да напуснем паническо. Мислях, че имам блок и... Имаш ли блок? Нямаш ли? Имаш ли? Диагонал блок имаш? Е, кой ще го направим? Да закрием дето? Е! Две, три. Езика ми злоба. Да.
Те са една точка не е злата. Камерата ще ги. Hey,